Давай. Има магарица Дженифър Лопес, млякото на Дженифър Лопес от Бутан. Как звучи мляко от Дженифър Лопес? Това е шега. Аз съм Тити, собственик на ферма Тити. Това е млеконадоят от 28 ноември. Каня всички хора, които искат да си вземат истинско магарешко мляко от реални хора, а не от много псевдомагаретари, които пишат, че продават магарешко мляко, ама не са виждали магаре на живо. Който иска, може да се свърже с нас. Имаме сайт www.fermatiti.com. Може да ни видите в Facebook на страницата ни fermatiti.com. На личния ми профил Тити Пирата. Всичко хубаво, лек ден, приятели, всичко най-добро.